Здравейте, аз съм Тодор Гладков, а днес реших да ви кажа малко повече за високия клас паркети. Много мои клиенти идват при мен с настройката, че високия клас паркет, скъпия паркет трябва да е масивен, което не е съвсем вярно. При най-високия клас паркети в Италия, подложката е по-скъпа дори от масива, който виждате отгоре, било то и екзотична дървесина. Причината е, че подложката на високия клас паркет се прави от специфични сортове дърво, които растат много на север, естествено импрегнирани са, и листовете на принципа на фурнир и на шперплат се лепат един за друг на 15 градуса, за да може да неутрализират всякакви напрежения в дървото. Този паркет може спокойно да се подреди в непосредствена близост залепен за камък, ще играе ролята на мъртва настилка. Няма нищо по-хубаво от многослойния паркет.